хърватска, например, която ние доста така експонираме покрай приемането на еврото. И аз лично считах, че си нагласили дефицита, за да могат да влязат в еврозоната. Не беше 3%. А сега имат излишък. 2022 всъщност имат излишък. Значи тоест, не е толкова страшно. Не са гуна. Еврозоната не, не, не. Плаша. Не, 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 не. Някои критици. Дори е по-добре. Ами, те имат излишък. Така че имаме 14 държави, които са около 3%. Но